Ето какво наистина се случва с тялото ти, ако закусваш по този начин. Паничка и боза. Това е традиционна българска закуска, комбинация от бяло брашно, трансмазини и много захари, които рязко повишават кръвната захар, последва срив и си уморен и гладен още преди обяд. Този навик повишава риска от наднормално тегло, инсулинова резистентност и диабет тип 2. Кафе и цигари. Това е може би най-разпространената закуска в България. На гладно кофеинът вдига рязко кортизола, а никотинът повишава кръвното налягане и нямаш никакви ползи за теб. С този навик имаш гарантиран хроничен стрес и нарастваш риск от гастрит и сърдечно-съдови проблеми. Мюсли с кисело мляко. Това е най-добре рекламираната здравословна закуска, в която освен киселото мляко няма нищо здравословно. Мюслите са пълни с захар, глюкозни сиропи и ефтини растителни масла, от които получаваш отново инсулинов пик и след 2 часа пак си гладен. Фреш с протеинов бар. В една чаша фреш има поне 3-4 плода, но без фибрите, които държат кръвната захар стабилна. Затова просто изяш един истински плод, заедно с всички витамини и минерали. А протеиновите барове са просто сладки десерти с етикет, че са здравословни. Ако искаш да ослабнеш, спри да закусваш с бързи и уж здравословни закуски.